Сега ще отиваме да пръскаме. Слагам пръскачката на гърба и ще пръскаме дравчетата заедно. Здравейте, приятели! Сега искам да ви покажа препарата, с който ще пръскам дравчетата. Обещах да ви покажа. Слага се 60 мл на 10 литра вода. Препарата е ето този, био, с портокал. Аз премерих вече, изсипах с тази чашка, премерих 30 мл на кантарчето. Това ми е пръскачката, в която съм сложила 5 литра вода. И 30 мл от продукта. Сега ще я затворя и ще отида да пръскам. Сега ще започваме да пръскаме и стеблото долу. Преминаваме следващото. Това е черешата. Премести се, че там пръска. И така продължавам с останалите дравчета. Супер е! Тази пръскачка наистина работи много добре. Така, приятели, от тази машинка за пръскане съм много доволна. Чудесна работа ми свърши. Оставих я, дравчетата ги напръсках и сега едновременно съм включила и да поливам. Сега поливаме и дравчетата. Напръсках ги с машинката, която е чудесна, и ще ги полея. Вървят просто за сега супер. Набучили са март месец и много се радвам, че се изглеждат много добре. И така. Напръсках дравчетата и ги полях. За днес стига. Шадо! Къде си, момче? Къде е момчето? Пазача мой. Кажи, Шади, кажи, момченце. А? Готово! Бяги. Бяги, Шади, къща! Къща! Това е моят голям пазач.